Здравейте, драги зрители, фенове на YouTube, аз съм Суперкрафтър и днес пак ще почнем втория епизод на Yu-Gi-Oh! Zigzag Parallel of Chaos. Като гледам ми се паднаха добре карти, тая ми е нова, много добре карти, освен тая. Тъпа карта. Гледайте. Сега, путко мръсна, активирам ти той. Сега, призвам ти той, да не мога да атакуваш. Какво? Какво? О, fuck you. Не, гати мишката. Добре. Айде, приключвам да те буди в путката. Ах, колко се страхвам от този педал. Полимеризация. Защити ма, путко. Не се сривай. Ради. Така. Неос. Трябва ми само мъх. Приключвам. Атакува има... Ага. Какво? Пут. What the shit? Да, като ми единственото чудовище, кой скаже? Активирам ефект. Тигря карта. Лош. Играч. Сети. Айде. Какво? О, да. Каре. Да ти унищожавам всичко едно по едно. Не, колко ми показа 1900 жизнени. What the fuck, гати, якото е. Гей, гати, силното чудовище, бе. Видяхте ли, това беше мега силно чудовище. Жалко, че скоро няма да го има. What the fuck, човек? Прибаса още повече. Тук има скорибо, ако искаш. Пукни се, аз се върнах чудовището, гейка самях. Опа, хайде маха са. Какво? What the fuck, гъти тъпата карта има това? Хайде маха са. Това айде, слагай го. Слагай го. Аз съм наред. Махай са. Сложи се. Тигря карта. Тигри. Тъпа. Yes. Гилфрид. Малния. Айде. Спри на 6. Спри на 6. Така става макар. Яш ми картата. Пукни се от тят. Пуф. Не. Газета пака. Много с това. Гейтика самяк, бе. Гейти, бе. Активирам ти полимеризация. Сивам. Добре, това. Сивам. Педал. Сус. Какъвто е изрода. Сивам ги. Какво? Не, играта, бъгна. Какво ще правя сега? Може би ще кликна иконката на играта. Така, да видим къде стигнахме. Сриване. Ня. Пу. Yes. Сега полска мишка такава. Какво? Гейтса. Атакувам го директно с ефект. Това е ефекта на неозвестен мъх. Приключвам. Сега да видя къв сияк, бе. Добре, какво правиш? Приключваш? Добре, тогава. Петигра. Познавам. Опа, табетът ми 9%, ама си едно. Гейти, бе. Пат. Какво? О, не. Само под 4-ти левел и в кеф майка.
Са трябва да чакам мискал спейс тайфун да ми се падне. Bottle grid, take little. What the fuck, какво правиш сега? Добре, какво правиш? What the fuck, и ти да са кефиш, само го направи, бе. What? Призовавам ти. Моят звяр. Я! Пукай са. Не мога да атакувам. Не! Поне ти не мога ми докоснеш чудовищата, дори с пръчка от гъзът ти. Чути името на тази карта. Забаба. Все едно забаба. Ищи не си мискал спис тайфунит на кифма. What the fuck, аз май знам какво ще произведе този педал. X Fusion. О, кеф майка. Дата е коя? Може би тази? Не, тази. Да ми лапаш картата. Я. Добре, човек, знаеш, че това е безполезно, съзнаеш го. Покажам. И що ни призах той? Зомбира да дарк. Моля се. Нема подвижди. Ти ма подвижди за пореден път да е педал. Признавам, приключвам. Няма ми докосни чудовището, дори с пречката 3 метрова. What the fuck, е, човек, много си кефиш. Само приключваш, докато не ми се падне гигантското торнадо. Айде сега кефи са, бе, путко. Агеса, неозвезден мъх. Атакувай картата. Кориволт. Пукни са, Мишко. Пукай като путка. Много 500 жизнени. Ге, колко май бевка за 500 жизнени, бе. Яш ми карта. Заради ефекта, защото се намаля сега с 200. После. Такова антикориволт. Педал. Що бе, не губиш, но ще загубиш. Призвавай. О, боже. Колко много ма кефи едно кориволтче. Драги зрители, може и да го къртим. О, не, сега слава всичко в защита. Виждате ли колко е умен? Слава сега в защитна позиция. Добре, активирам ти мишка в атака. После активирам възрути путката. Добре, какво да възрутя? Неос. Къде си Неос? Ето те Неос. В атака, Неос. Неос в атака. Опа, тегля карта. Педал карта. Добре, бързам педал в атака. Педал в атака. Атака! What the fuck, бе, що? На колко пъти го имаше пут... О, аз ти го върнах в ръката. What the fuck, гати? Чуят, гати тъпото. Дори сега ако правиш, атакуваш му... О, хора, той ми взима 100 жизнени. Много ма боли. Гати тъпака. Сега ако ми се падне... Добре, моето момче. Виж, че съм мил и аз ще позвавам като тебе. Гати мишката, бе. Такова ми го той го, бе. Galaxy Wave. О, но. Знаеш, че картата ти няма мога такова, нали знаеш? Осъзнаваш го, нали? Какво? Он е 2500, виждал съм го. Виж, тук пише 2000, пак 2500. Как ма атакуваш, бе? Пукай са! Пукни са! Искам да се върне това и ти да боли да ти се върне той.
Аре, иш, майка, яш ми. О, боже, колко яко. Чети и плачи. Mystical Space Typhoon. Да се кефиш, унищожавам ти тази карта. Сега, драги зрители, той губи. На ти! Ихи! Губиш! Кеф майка. Не знам за кой път ние да го побеждаваме и то слабия. Слаб си. Няма си ефам нищо. Нова карта. Ето, виждате, си тъпи карти не са падат, драги зрители. Добре, това беше от мен, аз бях Суперкартер. Коментирайте, оценяйте и чао.